След изборите през април месец 2021 година изцяло се промени начинът на формиране на Централната избирателна комисия. Вие знаете, че беше променен както броят на членовете, така и начинът на избирането и назначаването на членовете на Централната избирателна комисия. Като един от основните въпроси, който стои, е, че беше нарушен принципът на постоянно действащия държавен орган, а именно Централната избирателна комисия, като в този случай влязаха членове от партиите, които към момента бяха представени в Народното събрание. Следователно, прецедент в тази насока вече има и би следвало, тъй като членовете се номинират от парламентарно представените партии и коалиции, които се предлагат на президента, и в случаят, разбира се, съставът на Централната избирателна комисия да съответства на това, което е парламентарно представеното парламентарно представените партии в Народното събрание, тъй като, както вие правилно казахте, в рамките на следващите избори, които бяха през миналата година два и в тази година още едни извънредни парламентарни избори, една част от политическите сили вече не присъстват в Народното събрание, други партии и съответно коалиции би следвало да бъдат представени, за да могат те да участват в този процес по формирането на държавните органи, каквато е целта и на цялостният изборен процес. Тъй като знаем, че чрез изборите се формират органите на държавно управление и местно самоуправление. Разбира се, в случая нямаме съотношение и съответствие между това, което е съставът на Централната избирателна комисия и съставите на районните избирателни комисии. В следващата година, през 2023, ще имаме и местни избори. Тогава ще имаме общински избирателни комисии, които също ще се формират на основата на парламентарно представените партии и коалиции. Тоест би следвало този принцип, който в момента е актуален по отношение на районните избирателни комисии, общинските избирателни комисии, разбира се, да бъде приложен и към Централната избирателна комисия, където политическите сили, които в момента не са представени в избирателната комисия, но са парламентарно представени, да могат да имат своите представители и в Централната избирателна комисия. Докато такъв проект беше и внесен в рамките на тези предложения, които бяха направени преди първото четене на промените в изборният кодекс. Разбира се, тук може би поради други причини не успя да получи достатъчно подкрепа това предложение, а именно попълването на състава с парламентарно представените партии и коалиции. Това се е случвало, попълването с техни членове, и в предходните случаи. Ние знаем, че в Централната избирателна комисия с мандат 2014-2019 година бяха попълнени, беше попълнен състава с представители както на политическа сила Воля, така и на коалицията АБВ, така и на други парламентарно представени партии и коалиции.